Ние братчет, аз взех се гей. Взех запалката, гъста, запалих с нощи Прометей. И се чувствам като Рамбо първа кръв. Отзад напред съм прав, познай кой проектира пирамидите, тапък такъв. И здравейте всички, аз съм Амон Ра, момичета, момчета, жени, мъже, едва ли мъжни мъже, аз съм Амон Ра, отново казвам. И това е първият епизод в моя канал. Това ще е по една поредица, която започвам. Още не мога да намеря игра просто, на която ми се снима така да правя поредица, да ми се цъка. Може би ще направя игра, в която тествам. Може да направя поредица, в която тествам игри. Но първо трябва да направя поредица, която играе игра. Но не мога да намеря игра и трябва някой да ми помогне. Просто не мога. Туториала. Това ще поредица за туториали. Днес ще ви покажа как да си сваляте безплатно как да сваляте безплатно музика от YouTube. Това е много просто нещо. Значи първото, което трябва да направите е да влезете във вашия браузър, независимо какъв, и да напишете YouTube MP3 Converter. Като влезете тук и ще ви излязат може би доста надолу. Трябва долу линка, който е зелено, да пише youtube-mp3.org. Даже ще оставя линк. Влизате в сайта. Така, и ще ви тук един URL. URL, ако някой от вас не знае, представлява това полето горе. Сега отиваме в YouTube. И пишем някоя песен, няма значение коя, но мисля, че трябва да е под... но тя трябва да е под 1 час. Самия клип трябва да е под 1 час. Сега, аз примерно ще сваля... Хайде, кое да сваля? Ей така, аз как Александра ще сваля. Чакай да няма копирайт. Значи, отидете тук, URL-а, цъкате десен бутон, копирате го, отивате тук, поставяте го и цъкате към върз видео. След това ще ви излезе видеото тук, има download бутон, ето, download бутона, цъкате го, отдолу почна да ви се сваля играта, песента, обикновено са малки клиповете и свалят за секунди. Може да я драгнете, да я хванете и да я преместите на вашия десктоп. Или където пожелаете, например, аз ще преместя на десктопа и после ще се вкарам в компютъра. В D-диск или там, където ще ги сваля. Така. Това беше от мен. Благодаря, че гледахте. Аз бях Амон Ра.